Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Fortnite. Където ще трябва да изпълняваме предизвикателства от колелото на късмета, които могат да варират от изхвърляне на целия инвентар. Чао, Сашко! Давай бързо да взимаме нови неща! До убиване на човек с кирка. Сашко, защо? Или пък говорене от противоположния пол. А, хора! Стрелят по мене! Абе, всякакви лудори. Как ще се справим, предстои да видите. Но ще бъде забавно. Разбира се, ако имате идеи за предизвикателство в Fortnite, може да ги напишете долу в коментарите. А ако искате още епизоди на играта, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Аз качваме и тук на тос лагер. Хора, виждаме и там. Хора. Така че давай направо лутвай по 1-2 честа и газна там. Знаеш, аз играя за да убивам. Тегли. Какво да тегля? А, Сашко уби човек, ама... Аха, добре, стой сега. Така, първото нещо, което ще трябва да направим е... Моля те да ни е инвентара, моля те да ни е... Следващия човек, който трябва да убием, трябва да го убием с кирка. Ще умрем пак като кучета. Добре, ми давай да търсим някой. Ето го! Този е някакъв слаб. А, това е NPC, това е NPC. Това е NPC! Но много лошо е NPC! Не, NPC! Сашко, защо? Не трябваше да... Човек, опитах се на точка 80 кръв сигурно с лапички и пак... Как ще изтегля това? Това ще е късата клечка. Тос път няма, Сашко. Не знам. Хора, не, ще въртим. Ще го въртим. Значи, по принцип ги пръскам, но проблема е, че колелото ме пръска мене. Добре, аз изех ръкавиците, които ме правят да видим. Чувам як чест. Така е да настройката. А, ама аз ако не съм с тях, те се махат. Това ги прави малко така, не толкова полезни. Аз имам две помпи. Дай ми нещо за... Ай, брат, стига си ми давал пъмпове, бе! А, човек пред мене. Наплюй го. Сега ще го изненадам. Наплюй го. Мале, пича беше изгаврен. Така, чай да въртиме. Нямам право да се движа докато стрелям, добре. Чуй се, въжи за двамата. Дап. Лошо. Що? Що това съм никъде рано. Де бере? Аха, стой! Готово. Добре. Така, влизам да въртя. И следващото предизвикателство е... Да говорим като против... Да говорим от противоположния пол, докато не убием човек. А, Сашко! Не знам, брат. Просто... Не знам как ще стане той. Давай да ходим към... към първата. Нямам глас, не ми се смей! Проти някаква причина ми е паднал гласа. Или поне когато се опитвам да говоря така, не мога да говоря. Ниските ми тонове са умрели. Манекс. Слушай сега! Давай да убиваме някой по-бързо, моля ти се! Ти ще вземеш ли да убиеш някой бе, мъж такъв? А, хора! Стрелят по мене! Ай, помоги бе! Кто си? Помагам, ма! Мале, старах като жена, не мога да го оцеля! Давай, този! Пръсни го! О, готово, умря! А,
Давай да въртим. Стой, стой, скри се, скри се, скри се, скри се да въртя първо. Следващото предизвикателство ще бъде... да остана с най-слабото оръжие в инвентара си. Еми... То всички са ми... Всички са ми еднакви, така че който и да хвърля няма значение, ще си хвърля SMG-то. Но също трябва да си хвърля и помпата, тъй като... Само с едно оръжие имам право. Ами аз оставям всичко си им пък помпата. Така. Къде беше този? И се хвърлих ли лава оръжие имах. Добре, къде беше? Но то се стимай. Пусаме. А, човек ме стреля. Зад комбайна? Комбайна, комбайна. Напълних го. Да, заради тъпата само не може. Така. Стой сега, крия се тука и ще въртя. И така, следващото нещо е... Нека познае да убием някого с кръка. Не, хвърля си целия инвентар. Чао, Сашко. Давай бързо да взимаме нови неща. Се разплача. Давай, давай, ще намерим. Поне сме близо до нещо тук. Ето, намерих помпа. Ама, без патроните, нали? Да, без патроните. Скри се, че нямам нищо. Добре, взех ръкавици отново. Сашко, what are you doing, my friend? Ами те и да се скрия, ма виждате. Аз се скрих в храста, ама не са да ме бежат. Ааа, много лошо. Малена, много малко съм. Отчаяните времена изискват отчаяни мерки. Тихо, тихо, тихо. Майко ме. Не! Не! Защо той я беше тука, бе? Виждам трима, които падат наблизо, само че са в тази там част. Давай да търсим хора. Стреляме на саут-ист. Давай докато имаш спринт. Мале, колко много храсти. Къде е тоя покемон, бе? Абе, пичове, излезте от тия храсти, бе! Един нокнат. Добре, аз стоя, го убих, еми... Това се счита за едно, защото ги убихме едновременно. Така. И това, което ще трябва да направим е... Нямаме право да стреляме една минута. Изи пизи. Така, чакаме зоната и още 15 секунди. 3 hours later. Сашко, какво дириш там, ако мога да те питам? Не знам. Айди, бе! Хора! Айде, стол, го пръснах направо. Така. Взех и два ключа. Стой! Прикривам се. Размяна на инвентарите. Така. Хвърли си твоя тука, аз си хвърлям моя тука. Я да видя сега какви букуци си имала. Оле, какви шипни имаш. Аз съм мала букуци. Добре, Сашко, харесваш ли? Мале, доминям. Ми, тук мога да отворя съндъци, така че ще ти дам хубави неща. Човек, човек! Избягам изерника. Аз се качвам по растението. Ще го преследвам. Ще бъда неговият кошмар. Те са двама. Да, добре, пак ги убихме едновременно. Така да е, не беше баш едновременно, ама вече го бях не беше хорошо. Баш едновременно. Добре. Познай. Да си фърлим инвентара.
Не, пак да си го разменим. Дай си ми нещата. А, да! Аз си купих сега нещо. Хубаво и ти да го вземеш. Взими си нещата. Я, какво си ми взела? Кво е това? А, снайперче такова. Добре, мерси. Ей, чакай, че не ти фърлих всичките мините, бе. Ай, споко! Ама, чакай, ела да отворя съндъците, ако са изобщо тука. Или те са вътре. Те май са вътре тия съндъци. А, не, тука са, отвън са. Я да видиме. Какво мога да взе... Чакай, ще си взема едно такова и... И едно такова. А, не паре, бе! Така. Еми айде, аз мисля, че с това оръжие по принцип много тежко ги пръскам. Друг е въпросът, колелото колко ще бъде добро с мене. Защото ако ми кажеш да остана с най-слабото оръжие, съм с зелен пъмп. Идве насам. А, ще падна такива шилдчета, взимай от тях, защото са хубави. А, тия излязоха? Сорпове. Май. Да, в да, къщата са. Его един. Знаеш какво, запукай го от тука направо. Аре бе, пич, не хитвам. Чакай. Замисли легендарни оръжия. Замисли легендарните оръжия, за да може да не таковаме. Мале, това колко е криво. Изобщо няма да го ползвам. Аре бе, динозавър такъв без... Аз това го пръснах на 80 кръв е бяло. Да, то се набяло, да. Другия къде отиде покемон? Да, да ги ръшваме. Чакай. Не, стой, той има прикритие. Сашко, изчакай поне. Давай, айде. Направих новата по нещо. Ето го. Браво. Дай да го убием и да въртим. Стой, ела, скри се. Чай да въртя. Така, въртя. И... Остава с най-слабото оръжие. Добре. Моето най-слабо е епико... Така, моето е епико оръжие най-слабото. Което е супер. Добре. Едни се ребутнаха. Той най-вероятно е в... Това нещо. Или аз поне... ти казах да вземеш тия слърпа и ти не се ребутна. Чакай, бе. Добре, тия оръжия няма да ги пивам, но там горе има други, които не са мои. Така че... Или поне не са били преди това при мене. Взимам си пак миризливия пъмп, това е SMG, това и... Окей. Сашко. Ей, сега мене обаче ме направиха на паприкаш. Бягай. Къде? Давай, че ще ни направят такова. Сандвич. Ма къде са те? Зад мене са. Дай да се прикрием, да имаме по-добро прикритие. Ето тук на къщата най-вероятно. Е, там са. И кола идва. Аз нямам патрони за AR. Остави, не стреляй, защо? Скри се. Защо той ме стреля? Той е от колата. Идвам бавно, особено. Чакай, проблем. Не мога да те вдигна май тук. Можеш, аз гледам за тебе. Оп. Нали гледаше, бе? Е, гледах за тебе. Гледах за тебе. Нямам нерви повече. Вие видяхте едва една трета от всичките игри. Което значи, че имаше още два пъти по толкова. Но проблема беше, че ситуациите бяха толкова изнервящи, че даже не бяха забавни. Това колело беше просто брутално. Или късметът, който имахме, беше брутален. Както и да е, надявам се епизодът да ви е харесал и да сте се забавлявали с него. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!